Здравейте ви, бокси, YouTube. Съжалявам за гласа ми пак. Защото Фрапса го променя. Сега те в момента ще тренират скачане от дърво. Много известен спорт в Майнкрафт. Точно така. Точно така. Така те искам, Филипе. Точно така. Аз имам поне зъби, нека да те. Така. Благодаря ти, Джей. Не можах да скоча върху къщата. Добре. Сега от... Стреля по тебе. Много искаш. Добре. Няма ли става? Сега отивам да копая. Чакал те. Абе, не, шеф. Филипе, я го телепортни. Падах. Не мога да летя. Аре, бе, Филипе. Лети като воденица. Напиши само Алекс. Айде, бе, тъпът съца и пътя напиши. Какво това столче пред вратата? Не знам, Защо не ми сложиш един телевизор? защото много искаш. Сега. Грозните искат. Грозните искат. Здравейте ви, бокс, краставица. Краставица ли? Чакай, че аз стисках пистолета. Това зомби изглежда някакво намръщено, човек. Като някакъв вилджър. Така, това беше от мен, V-Box. Стана ми тъпо и не ми се снима това. Приключваме Чакай, де. частите. Ще скача. До виждане, V-Box и YouTube.